Здравейте, казвам се Стоян Дилов и съм технически директор на компания фирма Niki. Компанията се занимава с производството на търговско оборудване, като проектите включват много материали, като предимно метал, дърво, пластмаси, стъкла и така нататък. Фирмата е основана през 1994, като днес е световен лидер производство на търговско оборудване в целия свят. Здравейте, казвам се Георги Христов и съм заместник ръководител конструктивен отдел в фирма Niki. Лидер на пазара за бутиково търговско оборудване. С богатия си опит, ние сме хората, които превръщаме всяка идея и мечта в реалност. Без значение дали имате нужда от една проста закачалка или цялостно решение за вашия търговски обект. Ние сме стъпалото между красивата визуализация и завършения физически продукт. Всеки ден е ново приключение и предизвикателство благодарение на комплексните проекти, включващи метал, дърво, пластмаса и други. Именно това е причината сплотения колектив постоянно да се развива и да търсим иновативни решения, както и нови колеги, които дадат своята свежа и различна гледна точка и идеи. Аз съм Ведарин Александров и от 13 години работя в фирмата като конструктор, а последните 6 години съм и ръководител на конструктивния отдел. Като конструктор на дизайнерско оборудване се сблъсквам ежедневно с технологични и производствени казуси, чието решаване изисква познание в различни технически сфери и работа в екип. Късите срокове допълнително правят задачите по-забавни, а пък като ръководител отговарям за правилното разпределение и изпълнение на проектите. Какво ми дава тази работа? Знания, умения и съответно съм придобил сигурно, че мога да се справя с всяко едно предизвикателство. Кратко послание към бъдещите колеги в компанията. Основният софтуер, с който работим е Endurance, тъй като той е доста интуитивен и разполага с доста големи технически възможности и заради това препоръчваме на младите кадри да се обучават на него. Започнах в компанията като инструктор технолог през 2012 година и според това следвах техническото си образование с техническа архитектура в град София. Като днес отговарям за всички технически казуси и процеси в компанията. Здравейте, аз съм Драгомир Денчев и като най-младото допълнение на конструктивен отдел в фирма Niki, смея да твърдя, че това е едно място, на което може да придобиете много всестранно развит опит за всякакви среди, тъй като работим с различни материали, имаме доста развит машинен парк и екипът е много добре сплотен, което ни предоставя възможността да се учим от по-добри специалисти и да се разраства в фирмата и не сам. Фокусът на компанията е да развие техническите си възможности, както и инфраструктурата. Но успоредно с това искаме да стесним връзката между учебните заведения и бизнеса, защото бизнесът има крещяща нужда от специалисти, които да развият българската икономика.